ta si noșco poma, ște se izăsim 2-3 milioma, ște se dărjime baș pureț za coma, nu să srăchia 3 do 5 cășoma. Сега на здраве нека вдигнем полни чаши, пък и жените да са повечето наши. Сега на здраве нека се пукат враговете, кога сме много зле, така да сме помнете. Сега на здраве нека вдигнем полни чаши, пък и жените да са повечето наши. Сега на здраве нека се пукат враговете, кога сме много зле, така да сме помнете. Ако може да сме свестни люде, и ако може нашата да става, ще се оправи родната държава. Сега на здраве нека вдигнем полни чаши, пък и жените да са повечето наши. Сега на здраве нека се пукат враговете, кога сме много зле, така да сме помнете. Сега на здраве нека вдигнем полни чаши, пък и жените да са повечето наши. Сега на здраве нек си пукат враговете, кога сме много зле, така да сме помнете. Чаши, пък и жените да са повечето наши. Сега на здраве нек се пукат враговете, кога сме много зле, така да сме помнете. Сега на здраве нека вдигнем полни чаши, пък и жените да са повечето наши. Сега на здраве нек се пукат враговете, кога сме много зле, така да сме помнете.